Господин премьер, как ще коментирате оттеглянето от политиката на Симеон Сакскобургготски? Ами, аз мисля, че с вчерашното си изказване той направи така много, много силни послания към политическата класа. И аз специално за мен съм си взел пука от неговите думи. За тази толерантност, която е необходима да има. Ето, дори ако щете с нашото правителство. Аз можеше преди 4 месеца с правителство на малцинството, след като съм поел пред нашите избиратели да не правя коалиция с Костов, с Атака, с РЗС, да кажа, не ми стигат 5 депутати и да остава държавата още да се върти в политическа криза, без правителство, без бюджет, без нищо. А вие виждате вече, че ние имаме и пуснати еврофондове, европари, сиреч стотици милиони евро вече са дошли в България. Плюс тези 300 милиона евро за Козлодуй, сиреч доста работа свършени за тези няколко месеца. Миналата седмица имаше вот на доверие в България. Най-големите градове, или ако искате ги подредете, столица, областен град, Разлог, Враца, София, Правец, къде ли не, навсякъде, изборите имам предвид, навсякъде победи ГЕРБ. Сиреч, ако има и се вслушат думите на царя, какво им казва той? Оставете това правителство да работи, нямате шанс. Сега по-добре е да ги оставяме да работят спокойно, да изведат държавата от кризата. Това казват между този, който може да чете. Възможно ли оттеглянето му от политиката да е заради проблема с връщането на горите? Ние това, което сме поели като нашите избиратели, сме го вкарали в съда. Оттам нататък съда ще се произнесе по тази тема. Аз няма да коментирам повече. Поел съм ангажимент пред избирателите, вкарали сме го в съда. Какво отсъди съдът, това ще приемеме и ние.